Well, if the athletes are role models and inspiration, news, information is essential, because if you do things but no one knows about it, sometimes it's like you don't do them. So it's very important, the role you have, the power you have, to let the word spread and to spread the best you can. Thank you for that. Така, много думи за мен. Обикновено аз връчвам наградите и не обичам да получавам такива, но това изключение го правя от сърце, защото наградите, дадени от семейството, са такива, които наистина си остават в семейството. Те са част от сърцето. Но да поговорим малко по същество. Много хора винаги през цялата история на човечеството претендират за могъщество. Това, което ги отличава в много от случаите, е, че те разделят хората. Карват ги в интриги, опитват по всякакъв начин да ги държат далеч един от друг. Мразя това нещо. Много хора, обединени от една дума, която Даян де Кувертен използва от Деви, която е моята любима дума, заедно, правят точно обратно. Те събират хората. Такова е олимпийското движение. Такъв е пробивът на мира. Но за мен са най-важни хората, които стоят зад тях. Говорейки за модерните олимпийски игри, стартирайки от това, което е направил за човечеството Пиер де Кувертен, минавайки през всичко, което стои от 1987 година до днешни дни и във всяка една секунда правят хората, които стоят зад пробега на мира, ние създаваме история, която е много повече от онази на тези, които разединяват. Уникално е да видя човек като Вили, защото се гордея със всеки един българин, оставящ своите следи в световни явления, да прави такива събития в България. Уникално е да видя, че идват в България истински планети. Говорихме за Луната и Марс одеве, но всъщност тук са истински слънца. Така че благодаря на Даян, че е тук, както благодарихме и на Карл Люис, че е тук миналата година. Но ние имаме възможност да бъдем сред нещо уникално. Имаме възможност да почерпим от тази заедност, която тези личностни ти ни дават, защото те се борят за нея. Олимпийските игри са нещо специално. Нещо, което думата специално дори не може да побере. Обяснявам го на всеки, че трябва просто да го изживее. Олимпийските игри не са спорт, не са игри. Това е явление, което отиваш и усещаш тази заедност, усещаш, че си част от космоса. Усещат го спортистите, усещат го журналистите, усещат го доброволците, усещат го зрителите. Дори в Токио, когато ги нямаше, те пак бяха там. Защото в тези моменти пак сме заедно, обединени от идеалите, на които учи спорта. Спорта и Олимпийските игри са двата феномена, които могат да ни направят победители в битката с онези хора, които мразя и които казах в началото, с тези, които ни разединяват. И ако те ни държат ръката далеч едни от други, имаме много примери в настоящото съвремие за такива ситуации в глобален аспект, за войните, които също мразя и опитвам да го казвам на всеки един, с когото се виждам, че ние трябва да бягаме далеч от тези събития, да се държим много близо до тези. Ако ние сме заедно и се държим ръка за ръка, много трудно някой, който е част от тази верига, ще дигне юмрук и ще каже: ти си мой враг, защото всъщност ти си мой приятел. В същия смисъл можем да държим и факела на пробега на мира. И да бъдем една верига, която просто е победител, защото всеки един, занимаващ се с спорт, почувства олимпийския дух и олимпийското движение, е победител. Независимо дали е спечелил медал, но се е борил. Тук искам да кажа нещо, което днес научих от Даян и си признавам като журналист, че го чувам за първи път, но тук насетне го приемам за моя мисия да го разказвам навсякъде. За правилните думи на Пиер де Кувертен, че не е важно просто участието, защото и аз
не съм от хората, които са любители на дори в жаргон използването на думата туризъм за хора, които ходят на Олимпийски игри. Важно е да отидеш там и да дадеш всичко най-добро от себе си. Ако има по-добър от теб, нека да спечелим. Не е важно просто участието, важно е да дадеш всичко най-добро от себе си. Тук е на момента да ви разкажа за два мои мига, свързани с тези две прекрасни момичета. Бях там, когато Евелина вдигна бяло-зелено-червеното знаме в Токио. Тя заслужаваше злато, но бронза за нея е злато. Бях там, когато на 18-тия си рожден ден в Париж Валя направи такъв подарък, който никой друг, освен самата тя, не може да си подари. А след това застанах в финала редом до идола си Симон Байлс и стигна до нещо много повече от злато. Защото тези моменти ти дават злато за цял живот. Та всъщност искам да ви кажа, че тези хора, невероятните спортисти, двете атлетки, които са пример тук пред нас, печелят много повече златни медали, след като станат пример със своите спортни постижения, защото след това ги следват всички останали хора и чуват техните послания за мир, за добро поведение. Те са добрият пример, който децата трябва да следват. Аз съм изключително щастлив, че и Валя, почти дете, но мисли като един от най-умните спортисти, който съм срещал. И още от днес знам, че тя ще печели златни медали и в това поприще как ще запалва други деца да бъдат като нея. Ето това са хората, на които аз искам да се поклоня, да ръкопляскам. Те са истинските хора, които заслужават медалите и всъщност заради тях нямат шанс онези, които цял живот ще правят това, което ви казах в началото. Защото заедност е най-хубавата дума и благодаря ви за нея, че сте част от едно семейство.